Трябва това лето на 10 години. За вас. Щом ви излъча някой играл в Агро. Какво? Викате Гивай, че играл в Агро. Викам вас, като ви излъча някой играл. По-детски какво? Нали миналия полусезон или миналата година или кога беше с тия банки, като играхме там нещо се сдърпахме с Мартовской. И то почина вика, абе, момче, аз знаеш колко детски градини имам, бе, някакви тия работи. Не знам. Пак е за затвори? Не. Той ги моли снима. Той снима на швейца. Моли се от времената. Вижиш, ти затвори върна. Аз ти ако бъдеш тук, аз ти гарантирам, че се контролирам. Терена от нас. И моли това говорим, виж ти. Знаеш колко се контролирам. Васела Качева. Васела Качева. Ивче, чакай Васко долу. Ай, Качева, влези вътре. Ти по-никакъв терен, той терена е... Не. Много. Имаше много сън. Много беше. Много. Защото и то беше високия беше много. Ема той се е правил, брат, човек. Това е стрелява. Не беше, аз не гледам това, той беше последен висок. Да, ама той като напрекът, кога му натаде, а не преди това. Не знаеш, тук седи само. Ти верно за това пак мършат. Играт за 1000 Да, които казали. Не, 3000 на победа. 1000 на Ама на човек не им просто. Не, общо бе. Да, на човек. В този терен на Значи, как игра за кола. Много. Не, много бе, 100 лева, това Джовани им бъде свит. Това са безплатни пари. Браво, Васе! Давай, газ! Браво, Иво! Ей! Добре, дай лице! Пати мършлят. Той не е бил един. Той си измори се, не е бил един. Излизай ги биеш, излизай да получи. Първата, втората! Това готови път. На бой топ. този терен наистина е скандал, наистина. Марто, стой, Паве! Марто! Това не много ме мериш, докато че прецелят тази втърна, как се върта. Марто, стой! Това беше ли за скулата, го признах това момче. Газ, Васе! Васко! Кажи му, Васе, кажи му. Браво, давай. Браво, Васе, давай. Едно. Браво, Васе. Браво, давай. Поляр! Горе! Би! Браво, Марто! Позиции вътре! Него. Давай, ще я вземеш, бе!
Топка гледай! Иво назад имаш! Пробуваме! Браво, Иво! Нищо, добре, нищо! Ей! Подигаш от себе. Топка гледай! Играй добре, играй! Хвата топка. Дидов, кръстай бе! Дидов, кръстай бе! Ти отиваш! Хора, гледайте вътре! Топка гледай! Те не бият високо. Мина! Браво, Иво! Марто! Браво! Едно! Браво! Браво, Марто! Браво, Иско! Добре, давай там към хора! Топка гледай! Добре, Дайчо, браво! Какво свириш, бе, глупак? Нормално ще мърна точно пълното ушите. Искаш да биеш фал. Го застрелят Данчо тук. Ама това влиза на вътре. Те обаче се намерят след им тренира. А то шагата се полага спрели, не знам. Иво, Ивче, отвори, Ивче. На крак! Браво, Васай. Браво, Вале! Само си, Марти. Би! Чисто! Марто, дай му, бе! Браво, Зайчо. Добре! Дайче позиция! Удара, бе. Копни го. Ей! Бате, казвам, да бете буквално ще свирим в окара. Тонка! Удара, бе. Там! Как го видя? Сам бе! Дай му на Сено, бе. Има хора заредени, защо я центрираш? Давай долу! Идва! Гледай! Добре точи!
Той е в пенал. Може да не е вкарал гол на тренировка, но може да вкара така. Сети ли си? А? Да. Добре. Още! Ей, излезте! Вас стой отвън, вас стой отвън, стой отвън, стой тук, стой! Ще сърдил като и беше ли като Йорна? Ой, познато ми е без. И Белка също. Не, бе, сам си. Го при това. Дай! Топка грей! Аре, мани го това, това беше. Когато се ползва 19, като е много. Браво, бе. Само, бе. Само се направи. Без фал, Марти! Това вади по тебе. Аз се случи тия старите пол. Марто! Марто! Газ! Газ! Да. Дай! Играй, Гнилов, вкарай! Браво! Ей! Добре, Дино, добре, Иво, добре, Марто, добре, Марто. Добър, сакай. Ти да ме викаш, всички дуспи съм карал. Преди малко ми дуспа, познай дали има факт. Къде ти бил дуспа? Аз с крак ме фанах. Аз поем топката, пич. Браво, бе! Браво, Марто! Аз ме фанах малко там с крака. Викам се Арен бачи те фана без. Си някакъв талант, но те гласят за прегубна да слава. Айме ти си било. А ти умреш в тирането. Я приключих. Аз съм вътре информация, но аз си си решение там. Браво, Зави! Що, Лазар? Още! Браво, Дидо! Слаб си много! Отвори, Васе, отвори, браво, давай, отвори, да. Браво, Ивче.
Изкарвайте! Изкарвай я! Добре. Може да изкараш. Давай, позиции. Става голяма дупка, халпете, зайче гърба! Бия съм. Бия, бе, иде. Ей! Това е чисто. Дани, как да не е, бе, бата? Как да не? После 50 метра стигна до Фибаско, между 40 метра до там, ще трябва да направи 10 метра спринт да хванат наказателни. Те им подаха батериите на тици. Бе. Платно това. Те ще пуснат. Те знаеш, че не са се отказали служители. Принципно са назад, да са четвърти май. Ама значение, брат. Четвърти или пет са. Те бият последни. Те бият тия път. Да, бе. Концентрация! Това е! Абе, я бягай, бе! Това е фал също връзка. Тук Коле, тук се вика, Данчо, трябва да чист фон, да то маршля. То няма диплома за да си вържи обувките, съдя не стана. Да върви! Гледай вас! Топка не се изхвърли, без нарушение. Топка не се изхвърли. Добре, нищо. Отвънка! Ей, седята, той отвънка! Ма не, нека, аз не казвам нищо, нека да отиде. Нека си не ще спираме. Иве, добре ли? Иве, добре ли? Ево. Ти му дава, иски му дава. Се носи да знае от мината. Миньор. Ма цялото, бе, цялото. Коментирайте се, не се притеснявайте, че съм тук. Това слушай ми думи. Добре, дай подред. Иво, еши вода, бе. Не го си загрижи. Не се загрижи. Там! Айнч то как е? Там ти бе, аз ти кам 30-40 души, те пати удара и бати. Аз първия. Ти дам там. Още два момента, давай! То не мога да бутнеш. Аз провах там нещо рамо да му бъде. Тия хора са много да се въртени. Тънки парчета, малки бърде. Боя им голям. Те са много размерни. Браво! Владе, запази, спечели на Застъпи! Браво, Владе! Заливай! Да, вътре. Изкарай! Да, Марто! Марто, Иво срещу теб! Те се как си? Изкарай, ва! Васе! Дай, по-бързо! Стоп! Дай, Кора! Кора, гони! Гледай! Браво, бе! Браво, Марто!
Добре. Ай, Боляр! Добра е! Едно бе! Аж корнер, ей, корнер! Как каут, бе! Не, я докосна, не! Дай лице! Kaj bo kaj Jonuška? Верно ми взимат това мезетичка. Още! Иво! Сърно! Добре! Не знам, парат... Добре, чакаш ли като не си се играла на смисъл? Няма лошо. Тони! Ивче, бутне леко напред. Води Гърбов, води! Доста много добре. Честика. Да. Да, ми другарче. Даже и 1-4 крако имаме. Това е малко куцо. Браво! Газ! Газ, Тони! Едно вътре. Да! А мека, бе. Е, такива много като видите, такива направо. Давай като са във вратата. Luis Díaz не. Абе, ти видели как е вкарал. Ти видели как е вкарал. Чули се. Сел? Аз не мога. Е, този пасал. Ей! Това е картон. Валя, скачи! Добре, Валка! Давай! Ей!
зоната. Ако агресивно бе! Нема. Значи първо. Сам си. Сам си, бе. Никой не ми каза. Значи да му кажем. Кажа, ама това е си. Ивчо, тръгни. Браво, Зай! Сам си. Наливай! Едно вътре. Спокойствие! Идо! Иво, браво, браво! Първата града. Тони! Влади! Ивче, по-къса крачка, последната е хубав. Да, ето я! Иво, Ивче, качи, басе! Обърни! Васе, викай му, викай да вземе, Васе. Дай му, бе. Абей! Ивче газ! Мина! Сам! Перфектен! Браво, Иво! Как мина към веща в футбол? Много са върка. Ара, играй, бе. Дидо, вземе, Дидо! Там толкова изгледат как се трябва да Малък е терена. Васе, викай ми. Чакай. Какво? Васе, пак можеш!
Добре, браво, айде. Браво. Въртете позиции с вас, когато браво. Там на капена! Играй, Марти! Аре, че Зафито идва! Ей! А това между Памука и Андрея съм не знам колко. За кой? Между Памука и Андрея. Не е ли? Не, никога. Не, бе, това е Муди, бе. Как му види? Айде, бе, колко пари? Иде да гледа, бе, бе. Това причина. Ми, питай го. Айде, искаме само да отидеш. Сколата искам това. Ако нямаш вариант, имаш Васет. Това беше нещо от сорта на Колко да имаме? Иво! Чакай, Марто бяга от тук. Марто бяга от тук. Владе, кажи на Иво. Така се маскирал, че не мога да разбера. Ами си умай. Разбира, не ми се От тебе Мухамед. Не, сега Мухамед бе. Айде. Айде. Мухамед Табаш. Какво? Айде, бе, Аз ще скажа за азик, че уикате му и защото се казва някакъв прякор, бе, брат. Не, бе, Мухамед. Еба, знам, че е рабин, ама... Аз не знаех, а му и мисля, Леле, защото някакъв луга. Е, Мусяла. Леле. Влади, отвори, бе! Браво, отворете си, бе! Мислите ли, бе? Всичко на буталувате! Браво, момчета, браво. Марти, браво, Марти. Чакай, не са влезнали още, изчакай! Изчакай ги да влезнат! Браво! Мейка, Владка! Давай, играй, бе! Иво, трябва да докоснеш, няма как. Това ти пак как го Давай, нареждай! Какво тихо е? Те да не са паднали от Марта. Реакция! Лазаре! Дино! Готва! Мяташе зад другия. Той е 10 метра зад него. Ето старата скорост, последен. Нямаме сила за линии. Закупайте се! Идва вече, Вале! Хайде, Марти! Имаш Марти си! Сам си! Бесъл, само му точно хора. Браво, бе! Дизай! Ти ги някакви срещи, води! Ето го! Тъпи! Пас! Митиш!
Я ж кажу, що я просто. Ама не ги видяхте колко съм разбрал. Един. Не. Двама 11 минути. Не, ако е бил един няма колко направо. Колко си минути? Новата. Не мога да видя. Проблем да не мога да видя. На топта. Стига бе, лапта! Това не е сериозно. А вие нормални ли сте, бе? Уиздил съм, ви казвам. Те се кракта вътре. Това е идиотска работа. Ей тук да ви чупат по селата и това е. Тай. Трима човека. Втори същия гол, бе. Играе с десен крак само и единствено и тримата човека отиваха се къпват да го пазят на лапта. Как е го Сега ако се закучи матча. Ето, закучи. Аро! Пета, дай му. Пак иска, Тонка, пак иска, Тонка. Тук тонката. Браво, заедно. Дай, изкарай още. Бойте среща. Ударо, бе! Браво, Васа, давай. Не се свърлива. Браво, бе. А не, ето. Кое не е, бат? Вратар. Докато му тръгне мачове, той си направи галс. Абе, хвана свирик! Ето го пак. Той хвана свирик, като вати. Не викаш Не е го пак, фал, той той глупости. целият игра за пари. Става пак. Значи ние имаме, брат. Дай да не свири въобще нищо. Ти това ще ми кажеш. Дай да не свири нищо, въобще да го викаме. за пари от Добросовци. Вече само те игра. Не се случва. Мина, Иво! Няма засада. Едно, купи го! Купни го, бе. Нищо, Иво, давай, Иве, давай играем, Иво. Първо! Сам. Тот не следващия ме като познава. Същия, да. Това беше в нас. Той 0-5 се беше по волта. Уди, аз като нормално не такава. Стига, бе. А, вие нормални ли сте, бе? Абе, вие... Олигофрени ли сте, бе, брат? Абе, той си прави пред петички между това, бе, брат. Арам, че дали сте играти на 50%, седите малко. Това колата ще бъде онлайн. Колко аз съм чичал 5 минути? Айде, Джо, може да се върнеш вече, Джо.
Тук какво казаш, не какво сладко ли това? Не си ги разтворим на ватата, няма тича толкова, ние само средата, бе. Сам си, Мишо, сам! Идва. Сам си! Напред, аре, бе! Марто, стига, бе! Дай там. Дай, бе! Удар, бе! Айде, Марто! Марто, бе! Какво са се държиш? Или я пи, или извади. Дидо втора! Идеално. Айде, връщай, Бе, Лазо, върнете, бе! Браво, Зайче! Не, Чакай! Добре! Не я пипа. Подай, бе! Подавай, бе, Марто! Пас! Удар, бе! Удар! Ей! Няма да свири, бе. Тук как ще свири това, бе. Едва го допусна се. Игра! Там! Ляво! Сам! Сам си много, Тони. Браво, то! Карзон! Ивче, може. Томка, отвори тук, бе. Фата. Ти там, шивач, смени се с жалата. Шивач, смени се с жалата. Видя ли? Ви. Се приближат, бе. Още, бе! Джумани, още, бе! Джумани! Ляво! Ляво, още ляво! Още! Ивчо между. Гол е тази, Иво, айде! Какво оттръвате, бе? Дидо, какво оттръвате, бе? Ей, шивач! Води, влиза и скача, няма никой, бе. Вижте, Зайчето! Зайчето за удар! Удар, Зайче! Бе, дигни главата, бе. Мишо, дай му тука! Идва! Ето, сам си! Що имаш? Едно! Перфектно! Абе, бе! Четири първата града, къде е. Няма, ние тук изпускаме пред на пенал. Абе, това е кръстев, бе.
Да си ходиш на максимум. Няма как да мине. Кой ти е браджава? Ара срещихте, бе! Не пътока тича. Ето те си правят пишки с нас, брат. Това е смешно, брат. Смешно, бе. А не си настъпва с коляното, се прави футболизма. Дай, Васе, айде, Васе, Болар! Първо! Да, я тупкам! Браво, Болар! Идва! Сам! Какво беше това, бе? Аре, бе! Ела тук се Те се превари. Ела тук и се превари. Аре, Юли. Се върна хал? Да. Давай, взимай, айде! Наше, спокойно, наше. Тихо. Виж, Иво! Болар! Аре, Дачо! Браво! Четири на дива, това не е сериозно, Еванте. Не сте го изсънували. Никой. Аз съм първо, че ще отбият банки. 2-3 минутки, да. Ма служете под деца.
Десен крак. Още един. Десен, десен бе! Там. Дай лице. Видно, кой давате във връз? Хайде! Ай, играй, бе, Марто, бе! Стъпи голят, гледай топката! Браво! Браво се! Давай, Тони! Айде, взима, браво. Сам, бутай. Вау. Айде. Мама, хара бе, Юли. Бия бе. Биете ли бе, брат? На другия матч. Браво, сам! Браво, браво, Марто! Браво, Марто! Имате, да. Колко сте включваме? Да, искаш.
Дай му, да. Давай, темпо, айде, давай! Малки удар. Ако бам не заграхте ли? Да. Много сме. Много да. Слушай, удар. Алекс, наистина така бил удар. Вратара, слушай ме като удар. Събираме! А? Точен пас няма да гледа, че си правят. Ясно ли е, не? Паса, видя. Само да се. Никога не ме тръгна на вънка да ти им бяга. Той да прави обвързка. Само да само. И му гледай топ. Те няма да имат. Искаш ли? Къде си малко, така че Малко ли? Малко си. Що? Браво, Вили. Дай му, бе! Дай се! Дай Булар, дай Булар, дай Булар! Топката гледаш! 10 краки, само 10. Браво! Дидо, целете вратаря само. Само във вратата да е гол, бе. Между другото, той не е вратар. Не знам, аз за това го казвам. Вратаря не е вратар. Само без си оцелете вратата е гол. Кажи на другите. Даже му на това. Айде, 30 минути, ай характер малко, ей! Аре, бей! Те са покурват, и че си говорят. Ако си говорят, и така си говорят.
Взимай сам, бе! Марко! Газ, напред! Газ! Дай, Лозо! Сам! Изо печачка, бе! Сам! Едно, бе! Перфектно. Само метра във вратата. Кой не знам? Ода. Хайде. Пак с него. Иво! Иво, отива, Иво! Лезте, бе. Абе, не го пази един, бе. Иво! Към вратаря тя бе, бе! 5 минути преди матч. Бе, те не мислят, бе. Супер, точно там. Що сега стане днес? Айде, бе! Карай, бе! Човек, то не ма. Айде, бе, брат! Даже не иска да игра с топката цяло. Песо! Не, то дебела ги прави. Са! Абе, свири, бе! Таза ми да гусите. Не силно. Лек. Едно! Айде, взимай, бе! Как се стана, бе? Иво! Абе, ти... Дигай. Се бяхте дигнали на... Обърня, Васе! Играй, давай! Стига, не се Наблюдава това на първа пълна. Айде. Те не си след малко, бе, брат. Бутния, леко, бутния! Удара, бе, Миша, бе! Удар, бе! А момчето не е вратар, бе, бийте, бе! Те нормални ли са, бе? Удара, бе! Браво, бе! Боже!
Без фал, без фал, без фал! Вътре, бе! Браво, Мартино! Взимай, бе! Дай! Дигай се! Браво, Марто! Ей! Чачи! Удари! Не е вратар! Не е вратар по левия! Удари! Това не може да се фреди за много. Само мисли, давай! Алекс, качай, машини, давай! Топка! Браво! Айде, Алекс, ти си! Вратар! Браво, Алекс! Айде! Васко, виж Васко! Качай! Алекс, качай! Не такава! Взимай, Алекс! Мишо, внимавай! Дай средата, бе! Дай му средата! Удар, бе! Айде сега да влезеш в него. Добре, въд! Взимай! Болар, Мишо, влизай! Към него. Удар. Айде. Браво, Иво! Оле, Само мърда, брат. Такава, не такава чува. Топ! Браво! Чисто! Топка, бе! Топ! Я пея тук. Това сега е най-голяма смешника. Ама най-голяма смешника. Не е нашия съдия. Повече съдиите не спират на нещо. Винаги свират за тях. По-бавно. Гледай как се ходи. Ти ли ще му казваш, бе? Тихо, бе! Стига, Лазаре, стига. Я! Стига. Не се обаждайте. Стига, няма. Не се обаждайте. Лазаре, мълчете. Гледай там. Стига, Лазаре. Джорек, я минута. Айде, 20 минути, давай игра, айде! Дай първо! Горе! Втората! Не бързи, сал си! Обърни, бе! Обърни, бе, Алекс. Виж го, чачи! Сам си, Алекс! Мишо. Да. Топка! Карай, брат, тут тебе, лак ли? Айде, стъпа! Ти, нормал. Где човек? Ти, Мишо! Спас, Мишо, сам! Буляра! Дай му тук. Чаче сам, брат. По-бързо. Бързи, Болар! Перфектно. Едно, бе. Айде! Само вратата, без сила. Всеки път целим техните. Браво, Буляр! Стига, бе! Ей! Тапалар!
мрашляка, бат. Кеба майката. Мърша. Кристиан, драгаем. Хори бе, кой, защото няма почнал? Кой няма почнал? Ти ли си? Защото без време, брат, той няма да бъде. Той няма да е добавеното време, няма го да даде. Добре, кой? Дай излезе си да. Но той защо сега ще дойде тук да го Тя на разходка в Северния парк е тръгнала. Това на тебе ли ти платиха, бе? Тихо. Тихо, бе. Тя от тях си не ходи така, бе. Вънка е смая. Имаш го боляра. Зал си, дай, бутай. Дай. Сложа да не ми види, че съм 66. Аз го Джан, излез, че напрягат положението. Излез, че напрягат Да не ме запомни, да сме ли номер? Не бе, излез, че напрягат положението. Не смееш номер. Лепа на другия, къде ти е дал номер. Добре бе, излезе човек бе. Каза ми и сега, затова идвам. Според ми каза. Хайде бе! Стичай, защото... Бе готов пускай. Вътре! Его чачи. Перфектната! Хайде бе! Дай! Хайде! Ай, още два момчета! Има 17 минути, играй! Ай, да, то пундер. Топката! Чисто! Махни ръцете! Играй, Боран, фол, дай! Алекс, гледай го. Топката! Тони, казва Тони. Гледай го също. Тука, Алекс. тонка. Тонка. Идва! Добре, взимай! Той, бързай! Него! Ето. Какво става там? Хайде! Добре.
Първо, сам! Взимай! Идва! Едно! Сам си! Пусти го! Абе, стига бе! Дана! Хайде всички! Кой ще ви? Мише! Топката! Без ръце, брат! Топката! Дай! Излез, Леко, излез! Добре! Паса, пусти! Давай! Браво! Дай, Тони! Наш! Взимай! Отвори Чачи! Добре, сам! Така навънка, бе, не навънка, бе. Пия, бе! Мукти, бе! Лазаре, стише да стори, да, бе. Не може! Браво, Томка! Сам! Навътре ще! Сам! Взимаш! Обръщай! Не бързай спаса! Дай напред! Печели! Виж, Алекс! Едно! Наш! Алза! Давай, Марто, вставай! О, възкръсна. Данчо, не твоя! Добре! Сам! Лутни си, бе! Това се вкарва, бе! Айде, чета! 4-3, нали? Дай първа! Сам! Не бързай! Взимаш, Юли! В него ритни, бе!
Алекс! Абе! Ето. Удар, бе! Удар! Абе! Удар! Passa! Sтой! Сам! Бутай! Паса средата! Браво! Едно! Ах! Това вратар го направих на врата. Той човека си Да, Васко, дай му на Васко. Паса. Перфекто! Абет! Алекс! Haydi! Скачи първа! Добре! Топката! Браво! Наша! Да, много за теб! Хора, бе, вземи, бе! Скачи, вътре! Не бързай! Махни ги! Ръцете, Голар! Така, зад тебе! Не така! Взимай, Алекс! Пулара! Алекс, трябва Алекс! Не видя да са! Сам! Пулара! Бутай! Диду! Диду, ти беше сам, бе! Голарче, гледай Дидо! Първо! Не така! Чакай, не бързай! Стига стоя, бе, няма да минат. Няма минат, те са затворили отзада, бе. Първо!
Браво, Мишо! Браво, Мишо! Паса, паса! Не така, бе! Сега пак Звезда! Заедно, Данчо! Бързо, Буляра! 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 Абе, бутай, бутай, бутай! Никой не тепи, никой не тепи! Добре, перфектна! Перфектна! Оп! Ей, ари, спирни, стигай! Не бързай! Не бързай! Абе, ти не чуваш ли сам, бе? Макачо, ти кухна си, бе! Ти не чуваш ли сам, бе? Сам ти викаме, бе! Начо! Ба сам, бе! Аз не знам да ти викам, бе! Запали, бе! Топката, топката! Стой в топка! Бутай го навънка, навънка! Добре, сам! Ето, отиде сам си! Дай го на топка! Идва! Сам, сам, Буляр! Сам, бе, Булярче, бе! Дай го тука! Тука! Васе! Абе, гранатите ли, бе? Става, бе! Толка, дай сам, сам, сам! Спри обърни, спри обърни, спри обърни! Чач, сам! Ей, ти си най-голям палачо! Пак ти смешникава, бе! Пак ти нещастника! Най-добре неща. Най-малкото ми свирза тях, брат. Най-малкото си брат. Пауза. Не го бъде дръпнал. Те тук е, го пребиха. Давай. Пускай Буляра, Ник Фирита, бе! Играй, бе! Играй! Идва, идва! Средата, гледай страна! Паса, бе, паса, гледай, паса, бе! Стига с тези мешали, бе! Буляр! Давай. Вътре, вътре, вътре! Паса, Чачи! Ма умници.
Това фол, бе! Какво спири, бе? Пак ти идиота, Мати спортите! Оп, тука! Бутай, Поляр, сам, давай! Чисто! Играй! Айде, бе! Слъщай, айде! Тони! Данчо, взимай! Чакай, топ! Чакай, Данчо, бе! Играйте! Стой! Сигнал! Марто! Поляра! Паса! Давай! Мутболи, двете си путката майчина, съдийска, делегатска, съюзническа, всякаква.